Епизод на Будител Ток, където миналото среща бъдещето. А ние просто се чудим какво търсим тук. Днес имаме специален гост. Направо от 19 век при нас е Христо Ботев. Какво е това студио? Няма черни дъски, няма мастило, а народът събуден ли е? Ние сме събудени, бат Ботил, ама малко ни мързи. Кажи ни сега, какво ще ни влогваш днес? Аз не влогвам, аз възпитавам, аз викам! Душата на българина е заспала в новините, в сторитата, в клипове с котки и рецепти. Какво учител по история ли? Не, това е този дет някой е писал нещо. Чакай, не беше този дет си мисля Wi-Fi? Позор! Да не знаеш Оногова, що даде живота си за свободата, за словото, за народа! Абе, брат Ботев, ти си станал вайрал, бе, брат. Имата на банкнота, това си е поезарска работа. На банкнота съм! И какво от това? Закачили ме на стената, а никой не чете какво съм писал. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. И сега ли е така? Или ги забравям след 3 лайка? Спокойно сега. Хайде кажи ни, ако беше жив днес, какво ще да правиш? Щях да бъда в YouTube, с канала Будителство без филтър. Щях да пиша статии, но не за кликове, а за истината. Щях да бъда в TikTok, но не с танци, а с послания. Щях да събудя младите, с огън в сърцето, не с кръв в пръста. Ама, ние можем да бъдем като теб. Можете! Всеки, който казва истината, който защитава слабите, който образова другите, е будител! Не е нужно да паднете за свободата. Нужно е да живеете достойно в нея. Аз съм Ботев, но и вие може да бъдете. Ставате ли? Движение за светско образование е културно явление, с което малко народи могат да се похвалят. Авият във времена, в които ролята им е тотално различна. На пазителка на дома. По законите на Османската империя, жените нямат право на образование, но много българки успяват да преодолеят стигмата на времето си и да се борят във важните исторически събития рамо до рамо с мъжете. Такива са и 4 жени, които ще ви представим. Анастасия Димитрова, Райна Поп-Георгиева, Екатерина Каравелова и царица Евдокия. На първо място ще ви представим Анастасия Димитрова, която поставя основите на светското образование и прави революция за българските жени. Но не от тези шумните с крясъци и бой, а от тихите, които няма как да пребинат незабелязани. Тя остава неразривна и трайна следа след себе си. Когато е на 7 години, е изпратена като домашна помощница в дома на варчанския митрополит Агатий. Майката му Евгения се превързва много към момичето и дори настоява тя да се обучава в Калофер в девическия манастир. Освен монахините, нейни учители са известните български педагози Райно Попович и Бочо Петков. Завръщайки се в родния си град през 1841 година, тя открива първото светско девическо училище с помощта на Агатий и също така използва набираща популярност по това време взаимно учителен метод, като първите си уроци тя преподава в църквата Свети Николай. Първоначално с пясъчни съндъчета, а след това с восъчни дъщици, тя успява да преподаде своите уроци на ученичките си. Тогава е нямало глобуси и тя използва менче с вода, в което плуват дървени дъщици, върху които са написани имената на държавите и континентите. Нейното училище набира популярност, а 4 години по-късно в него се обучават 90 момичета от всякакви райони на българските земи. Училището на Анастасия Димитрова е първата школа, в която всъщност има подготовка за учителки. Много от нейните възпитанички продължават по пътя на своята наставница и само за едно десетилетие след откриването му започват да функционират в държавата цели 35. Повече от половин век Анастасия Димитрова преподава, наставлява, възпитава
и всъщност по-нататък на 70 годишна възраст се замонашва с името Анна и се оттегля от Плевен в Иерусалим, където живее до края на живота си. Райна Георгиева Фитекова е родена на 18 януари 1866 г. в Панагюрище. Тя учи именно там и след това е избрана от българската общност сред панагюрските ученички да продължи образованието си в Старозагорското девическо училище на издръжка на общината. 5-годишният си курс на обучение тя изкарва за 4 години с отличен успех, а на годишния си акт тя декламира стихотворението "Стани, стани, юнак балкански". Нейната младежка дързост засяга представителите на турската власт, като я свалят от сцената и я засипват с куп рогатуни. Назначена е за учителка в девическото училище в Панагюрище и е сред основателките на женското дружество Надежда и девическото дружество Китка. Това, което променя съдбата й, е срещата и с Георги Бенковски, който е апостолът на панагюрското революционно на Панагюрския революционен окръг. Да. Тя изработва знамето за възстанието на фрилци и го раздава редом с Бенковски. След погрома му обаче тя бива заловена от османците и е подложена на тежки мъчения, като е оставена само на хляб и вода в Пловдивския затвор. Освободена е след намесата на европейските дипломати и през лятото на 1876 година тя заминава да се обучава в Русия през Цариград от чуждо име. Там учи 3 години медицина и завършва акушерство, което я прави първата дипломирана в България. Райна успява да издейства там отглеждането и възпитаването на 32 панагюрски сирачета. След освобождаването на България се връща там и става директор на девическия пансион в Търново. Омъжва се за Васил Дипчев, който е кмета на града, и там си имат 5 деца, 4 от които стават част от българската армия, а най-малкият им син, Асен Дипчев, е основател на бургаското училище Механ. Райно осиновява и момиченце, след което се преместват в София. Въпреки влошеното си здраве, рано починалия мъж и задълженията към децата си, тя продължава да акушерства безплатно за бедни семейства, а благодарение на акушерстването и на по-богати семейства, тя успява да издейства построяването на майчиния дом в София. Тя умира в София на 29 юли 1917 година. Екатерина Каравелова е родена на 21 октомври 1860 година в Русе. Благодарение на реда си тя заминава за Русия, като там завършва своята гимназия с златен медал. Там девойката придобива аристократични познания, като научава руски, немски, френски и английски език. И на 17 годишна възраст тя се връща обратно в Русе, като става учителка. И основава първата класна стая, която е в родния й дом. След това тя става и учителка в девическите класове. Омъжва се за Петко Каравелов, който е 4 пъти министър-председател на България. Преживява лични трагедии, но духът й остава несумим и се занимава активно с преводаческа, журналистическа и обществена дейност. Превежда Виктор Юго, Мопасан, Бокаччо и други. Близо 25 години тя е представител от Софийското образователно женско дружество Майка и е създаденото към него девическо професионално училище Мария Луиза. По време на войните дружество Майка е особено активно, тъй като също така в услуга на военните власти и на БЧК основното изработва за армията бели дрехи, чаршафи, халати, курки, раници, дрехи за болниците, маски за фронта и други. Тя е съпредседател на Българския женски съюз, като също така създава и става председател на Съюза на българските писателки. Включвайки се активно в борбата за равноправие на жените, тя е избрана и за председател на българската секция към Международната женска лига за мир и свобода. През целия си живот тя е неуморен защитник на човешките права и също така участва активно в защита
на пострадалите в септемврийските събития през 1923 година. Пламенно защитава Гео Милев, Петко Росен, пред цар Борис III. Но на 3 декември 1925 година в дома я посещава френския писател Анри Барбюс, който е потресен от разказите и дори написва книга на име "Палачите". По време на Балканските войни и на Първата световна война Екатерина работи като медицинска сестра и се грижи за пострадалите от войните. Една от не особено известните й заслуги е в периода на Втората световна война, когато тя спасява българските евреи. Екатерина Каравелова успява да живее дори и края на Втората световна война, като издъхва през 1947 година на 87 години в град София. За своята неуморна дейност тя се бива призната още при живе и е наградена 2 пъти с медал Червен кръст, както и с орден за гражданска заслуга първа степен. Родена на 22 август 1860 г. в семейството на германския принц Ройс, царица Елеонора, се омъжва за българския цар Фердинанд, след което се мести в България с твърдото намерение да разгръща благотворителност, да бъде обичана царица и да се грижи за своите доведени деца. 2 години по-късно е създаден фонд на име Царица Елеонора, който има за цел събиране на средства за построяване на сгради за институции за глухи и слепи деца. Благодарение на нейната намеса, тя създава детски санаториум за лечение на костна туберкулоза в Варна. Леонора подарява сватбения си подарък от сума в размер на 150 000 лева за санаториума. Успява да спаси Боянската църква от разрушаване. По-късно дава всичките си бижута за създаване на протези за войници и други благотворителни каузи. Царицата е основен дарител на Българския червен кръст. С нейна помощ се построяват сиропиталища, безплатни ученически и детски трапези, болници и много други такива институции. Елеонора е учредител на една от първите благотворителни структури в България, именно дружество Самарянка. Неговата цел е да оказва помощ на ранените след войната и по време на войната, както и да помага на социално слабите по мирно време. През 1912 година е назначена за шеф на 24-ти Черноморски полк, който тогава носи името Полк на Нейно Величество царица Елеонора. Царицата е на фронта през Балканските и Първата световна война, облечена в своята бяла униформа. Грижи се за ранените, чете и пише писма за близките им и държи ръцете на умиращите. Нейната почтеност и скромност се равняват на святост. В София, Пловдив и Кюстендил са разкрити болници, издържани с лични средства на царицата. 400 легла и 200 души обслужващ персонал при най-модерно за това време оборудване. До последния ден на войната Елеонора се намира на първата линия с риск да бъде пленена. Денонощно лично осигурява спасяването не само на ранени, но и болни от холера. Медицинската сестра Мария Хаканова пише: тя си беше спечелила обичата на всички войници, а те бедните лежаха в дълги редици, с счупени ръце и крака, ослепели, оглушали от куршумите и от адския шум на войната. Имаше и мнение. На тях царицата даваше парче книга да си напишат желание, защото нямаше войник, който да изкарал някакво желание на царицата, майка, те й казаха майко, и да не бъде той изпълнен. Те й пишеха всекидневно писма. Един искаше от нея дървен крак, друг се съветваше с нея, трети и известяваше, че му се е родил син. А когато научиха, че е болна от неизцелима болест, героите на Одрин, Чурло, Люда Бургас, Булаир и Тутъркан и пишеха колективни писма, подписани саморъчно. За всички тя жалеше и за всички страдаше. Ранени са хиляди и медикаментите не стигат. Не е толкова позната. Анастасия Димитрова. Тя е първата българска жена, открила девическо училище и е жена, която вярва, че и жените заслужават правото на знание. Според вас, какво ли би ни казала, ако беше сред нас сега? Това ли е училище? Толкова е светло, столове за всички,
Момичета и момчета, заедно. Мечтаех за това. Да, котка да изкочи. Като сериал от БНТ, сигурно пак тя трябва. Казвам се Анастасия. На времето, когато пожелах да уча, момичетата ме нарекоха опасна. Смятаха, че знанието разваля характера на жената, че ние трябва да знаем само да готвим, шием и мълчим. И сега какво? Да съм благодарен, че е домашно по математика, ли? Да, да си благодарна. Но и да четеш, да си будна, да не се усъмняваш, да не чакаш някой друг да ти даде свобода. Момичета като теб днес имат всичко, но дали го осъзнават? Това е по-страшно от класната по история. Питате се защо съм тук. Защото истинската будителка не е тази, която седи в портрет, а тази, която ви напомня. Знанието е сила. И ние, жените, сме носители на тази сила. Ние шием знамето, но и пишем буквите. Ние възпитаваме деца, но и мислим за бъдещето. Ние сме учителки, създателки, бунтарки. Ако ти си могла тогава, значи и аз мога днес. Да не съм просто в класа, а да уча. Истински. Точно така. Това е будителство, дете. Да разбереш, че имаш глас и да го използваш. Съзнание, не със злоба. Аз тръгнах от Плевен с една книга в ръка, а ти с цял свят в телефона си. Събуди се и събуди и още някого.